Здравейте, приятели! В четвъртък има много, много мачове от Лига Европа и Лига на конференциите. Общия им брой сигурно е 16, някъде към 32-35 мача, може би и повече да са. Говоря малко на изуст, защото знаете, че и Лига Европа и Лига на конференциите вече се провеждат в едно голямо нещо като първенство, с едно общо класиране, няма отделни групи. В един от мачовете ПАОК приема Виктория Пилзен. ПАОК до момента с две загуби от два мача, докато Виктория Пилзен с две равенство, едно от които също българския Лудогорец. Тук играе едно хикси по 3,5 гола, защото така съм решил да го играя. Все си мисля, че ПАОК може да запише първа точка тук или три. Най-боже да няма много попадения. Порто приема Хофенхайм в матч от същинската фаза на турнира Лига Европа. Какво се случва с двата отбора до момента? Домакините от Порто имаха така трудно гостуване на Будио Глимт, един много коварен и неудобен противник за мнозина отбори вече в Европа последните сезони. Загуба за драконите 2-3. Равенство вкъщи у дома 3-3 срещу Манчестър Юнайтед. Ето че една точка, но наистина два трудни двубоя. Хофенхайм измъкна Реми при гостуването на Мюдтиланд и победил дома Динамо Киев. Немският тим Хофе има шестима контузини или поне в часа, в който записах двубоя. Това е по-малко 40 часа, да кажем, да го изчисля. Така че моля ви, погледнете какво се случва с Хофенхайм, защото този списък не е малък. Въпреки че всичко се случва, все ще имат 11 футболисти да стартират и може и да бият, както се казва. Аз тук ще играя едно хикси по 3,5 гола. Букмейкерите явно очакват доста попадения, защото задават основния пазар над и под 3,5 гола, а и когато аз давам и допълнение като едно хикс, коефициента скача над 1,90, така че тук да се надяваме да няма много попадения. Славния Рейнджърс играе срещу ФКСБ в матч от Лига Европа. Домакините според букмейкерите са категорични фаворити. Единицата варира около 1,43-1,45. През уикенда обаче Рейнджърс загуби от Килмарнък в Шотландия. Шотландия е малко по-интересно тази година, дано видим най-после нещо различно от Селтик и Рейнджърс на първите две места. Е, до сега в първите 6-7 кръга мисля си, че са минали. Абърдин и Селтик делят върха, като дори помежду си направиха равенство 2-2 на среда Пархет Абърдин с българския вратар Димитър Митов. А Рейнджърс, за който споменах и за към когото ще се върна, отстъпва вече на 6 точки от двата лидера. Така че Рейнджърс още сега малко така издиша, но има твърде много мачове. Знаете, в Шотландия отборите са по-малко, но играят пък няколко пъти, няколко завъртания. ФКСБ, след като направи много слаб старт през лятото, когато отлагаше някои от двубоите си заради евротурнирите, сега понапипва нещата. Изостава от върха, това е истина, но така, последните няколко мача няма пощада към противниците си на всички нива и печели постоянно. Спечели двата си двубоя в Лига Европа, вярно, на Трига вкъщи, това е тоталния аутсайдер в турнира според мене, и над ПАОК в Солун, така че 2-2 за отбора от румънската столица Букурещ. Тук ще търся нещо за коефициент над 3,10. Ето го и моя избор, двата отбора да отбележат през второто полувреме. Вярно, че е много рисковано, вярно, че може да не се случи, но 3,10 не се хваща е така. Ако е за 1,30, лесна работа, нали? Въпреки че и там стават издънки, то най-големите издънки. Така че, дайте да видим. Второто полувреме, гол-гол! Рома от вечния град Рим приема Динамо Киев в матч от Лига Европа. Рома смени треньора. След това тръгна с две домакински поредни победи, ако не се лъжа, на Тудинези и Венеция. Как съм ги запомнил, и аз се чудя, без да поглеждам екрана. Но след това нещата отново позациклиха и Рома е на временното 10-то място в Италия. Пак така лоши резултати. Сред тези лоши резултати записаха само една победа. Реално погледнах последните 5 мача и тя беше срещу Венеция, от мен за възпоменатата. В Лига Европа равен с Билбао, загуба от Елсборг, т.е. една точка само от първите два мача. А Динамо Киев малко по-очаквано, като че ли две загуби с обща гола разлика 0-5. Рома е фаворит в този матч. Аз си мисля, че с този двубой вълците трябва да излизат от кризата. За това първото ми предложение е единица за коефициент около 1,55, а второто ми предложение идва на база на, според мен, чистия късмет, защото аз обичам да играя така. Търся гол на Лоренцо Пелегрини. Погледнах от кога не е вкарвал гола, миличкия, или както казва баба ми, завали, като
не се е разписал от месец май през миналия сезон някъде по средата. Вярно, не му е основната работа да реализира голове, но пък дай да видим дали ще стане. Ясно е, че Артем Довбик е титулярният избор, когато се търсят голове, защото си и гол майстора реално на тима. Гледам доста голове в последно време, почти всеки матч, мисля си, че вкара и за Украина, но тук за Лоренцо Пелегрини коефициентът е около 2,90 да се разпише по всяко време, така че го атакуваме. Тотнам посреща AZ Алкмар в матч от турнира Лига Европа. Шпорите несъмнено са един от най-силните отбори, ако не и най-силния в момента в Лига Европа и въобще като цяло в този турнир. Много силен отбор е Тотнам. Оставете двете победи, които постигнаха до момента. 3-0 над Карабах и 2-1 над Ференцварош. Тези два отбора, само споменавайки ги, е ясно, че не са на нивото на английски отбор, който има в пъти по-солиден бюджет и стадион и каквото и да се сетите, нямат място за съпоставяне между тези отбори, които изборих. AZ Алкмар наниза 4 поредни загуби във всички свои турнири и напоследък и влезе така в лоша серия. 0-2 от Билбао в първия си матч в Лига Европа. След това обаче победи 3-2 ЕО сборки, така има 3 точки до момента. Аз ще опитам под 3,5 гола в този двубой. Коефициентът е хубав, а над 1,70 стига да излезе, разбира се. Довиждане! Белгийският Андерлехт приема български Лудогорец в матч от Лига Европа. Подобен тип отбори, както съм написал в текстовата прогноза в букмейка, рейтинги се оказват вече много силни за нивото на Лудогореца, което означава, че или те са станали малко по-силни, или Лудогорец става малко по-слаб. Истината може би е някъде по средата, но по-скоро съм склонен да вярвам на второто твърдение. Защото за енти път се повтарям, но преди години, когато Лудогорец играеше с словашки тип Солон, Братислава, Олимпия Любляна, да не говорим за Стяла, Партизан, Звезда, Олимпия Кос, с кои други отбори, примерно Виктория Пилзен, някой австрийски отбор или нещо такова, от Централна Европа Лудогорец ги отстраняваше. Но сега Лудогореца изпитва сериозни проблеми, макар че последния си матч пък Виктория Пилзен направи равен, но видяхте какво се случи с Славия Прага. Славия Прага е един отбор, който наистина много е силен, но дойде би си тук като пичове, станаха си, взеха си 30 точки и си заминаха. Лудогорец, за съжаление, тия матчове в Европа не са като с Ботев Враца и с Септември София да ги играят на една четвърт крак, защото те дори не играят и на половин крак. Тия мачове са тотално абсурдни и Лудогорец абсолютно нищо не печели това, докато не има в главите, нищо Европа добро не ги чака. Само благодарение и на добрия коефициент от натрупан през годините, Лудогорец стартира от по-висок кръг, след това отпада група по група, нали, кръг по кръг и така се озовава с винаги в групите на турнирите. То така е направено вече, че като почнеш от примерно стигнеш до трети квалификационен кръг в Шампионска лига, така или иначе вече ще стигнеш до групите на турнирите, но е видимо, че Лудогорец се задъхва. Аз тук играя единица за Андерлехт, няма никакво тук българско някакво чувство, което да ме накара да играя за Лудогорец, или защото мисля трезво и реално на нещата. Андерлехт е много силен отбор. Първенството на Белгия последните няколко дни пусках една новина, че е в топ 10, това е ясно, но се намира на 6-7 място според някаква класация, което не ме изненадва чак толкова. Белгийските отбори Гент, Генк, Брюш, виждате какво прави Андерлехт, това са много силни отбори, които в последните години шарат много здраво в Европа и дигат все повече коефициента на местното първенство. В Белгия наистина се играе много, много футбол на високо ниво. И с класни чужденци, и разбира се с местни футболисти. Единица за Андерлехт, всичко друго би било според мен изненада. Карабах от Азербайджан приема славния някога Аякс. Казвам някога, защото знаете последните 2-3 години Аякс нищо славно няма, освен историята, и според мен един от топ маркетингите на европейския футбол. Това, което прави Аякс, е немислимо в тази насока. Аякс Амстердам е гигантски клуб с огромна маса, огромен, просто наистина един от много, много мои любимите клубове. За жалост, може би зле управление
забавляван, защото това се отразява на резултатите, които са видни последните няколко сезона. Но така или иначе, Аякс сега гостува в Баку на Карабах, според мен тежичко гостуване. Аз се избрах да играя тук малко по-късен гол в мача. Гол след 76-та минута. Да видим. Сега, нали разбирате всичко, че това е на почти на късмет. Не мога да знам дали 76-та минута и 20-та секунда някой ще ритне топката от срекмето, както се казва. Така че това ви предлагам, аз това съм измислил. Ако вие си имате малко по-добра прогноза, залагате си, играйте си, не ме слушайте. Така че да видим първо дали Аякс ще спечели трите точки. Двойката, вярно, много е висока, но аз се поупарих от Аякс през миналия сезон в доста, доста така абсурдни мачове, които записаха в Европа, така че по-внимавам с тях. Продължаваме с Лига Европа, защото днес наистина е страшно, страшно пълно с двубои от двата турнира, и от Лига Европа, и от Лига на конференциите. Лион срещу Бешикташ, Лион, един от наистина отборите, тук ще направя малко отклонение, отборите в може би в края на 90-те, в началото на новия век, когато бяха с Жониньо, с Джон Карил, с вече не си спомням всички футболисти, ако не сме лъже памета, Силве Виотор, дали не игра там, с страхотни футболисти. Лион, много им се кефех, дали не им беше треньор Клод Пюел, вече се лъжа, но съм позабравил. Лион няколко пъти елиминира Реал Мадрид, още по-симпатични ми станаха, но тогава хвапетата, както им казват, наистина се превърнаха в един супер симпатичен отбор в Шампионската лига. Сега Лион не е на същото ниво и същата класа, но все пак продължава да има своите европейски мигове. Ето ви, че са с две поредни победи в първите два мача, 2-0 над Олимпиакос и 4-1 над Рейнджърс насред Шотландия, насред Глазго. Бешикташ обаче с две загуби, в които допусна цели 7 гола във вратата си. Тук Лион е фаворит според букмейкерите. Аз няма да играя крайен знак, ще играя овър на 2,5 гола. Довиждане! Славия срещу Локомотив София. Днес е четвъртък. Както знаете, тази седмица има кръг в българската първа лига, защото през уикенда има избори. Няма да се връщам на това, което казвам в няколко други прогнози за българския футбол. Защо аджеба, когато има избори, те се случват много често напоследък в последните няколко години, 7-8 пъти вече хората ходят дурните. Защо няма футбол, защо няма спорт? Защото полицията не иска да пази двете едновременно. А Славия Локомотив София влизат така легендарни в кавички истории, как от тези тъпи клишета, че са две таксита фенове, че могат да се сбият в една маршрутка и така нататък. Но това е вярно до някъде. А макар че се спомням тук, преди една-две години, може би нещо се сбиха Славия Локо София, примерно 3-3 някъде си направиха някакъв бой по улиците на София. Беше и малко смешно, да ви кажа честно, но се връщам на това за полицията. Не иска да пази подобни двубои. А нали се сещате, че тук са Бялата лавина, няма да изкарат 10 000 железни бригади и там 10 000 да не могат да озъптят по 15 човека. Но така няма да има футбол. По-лесно е на полицията. Когато говорим за Славия Локо София, малкото столично дерби, така израснах преди години, 30 така и повече, да кажем, така наричаха футболните коментатори, радио и телевизионни, този двубой. Сега, за жалост, нито е дерби, само където остава да е столично, никакъв интерес не представлява този матч, освен за двете малки агитки, за верните фенове и страдали така клетници, които продължават да ходят на тези двубои, защото те намаляват всеки изминал матч. Нищо, абсолютно нищо интересно и няма сила, която да накара обикновен футболен запалянко да си пусне да гледа Славия Локо София. Освен ако някой баба или дядо не играе внучето му долу на терена. Много пъти казвам, че само единствено поради наличието на доста по-слаби отбори от Славия Локомотив София и това, че са 16 отбора все още, тази абсолютно нелепа първа лига с 16 отбора. Половината, честно да ви кажа, не са за тази група. И само това оставя Славия Локо София в така наречения елит, защото при намаляване на 10 отбора, автоматично според мен Славия Локо София ще са във втора лига. А там според мен много трудно се завръща, защото втора лига е слаба, но пък е горе-долу равностойна. Има отбори, които трудно могат, те всъщност не искат, е истината, и затова не се връщат.
Тук играе второто по време да има над 1,5 гола. Нещо, което въобще ако в мача се случи да има над 1,5 гола, ще бъде чудо, но пък аз съм и нахален и ще играе второто по време, т.е. тук търсим минимум две попадения. Дали ще се случи, не знам, не ви гарантирам. Така че, ваше право да си играете каквото искате. Аз казвам това. Следващата права колонка няма как да не съм използвал доста от двубоите в евротурнирите, като ще заложа под на повече мачи от Лига на конференциите, защото в моите прогнози сингъл почти всички са от Лига Европа, не обърнах достатъчно внимание на Лига на конференциите, но моя колега Мартин Георгиев го направи, има негови текстови прогнози, а и тук в момента в правата колонка ще засегна някой от тях. Поглеждам си на моята права колонка, Hearts of Omonia Nicosia 1x, което ни носи коефициент около 1,60, а това е така, защото според букмейкерите кипърският тим е фаворит срещу Hearts от Шотландия. Аз не съм съвсем сигурен, макар че Hearts са в лоша форма в Шотландия и така поизостават от челните позиции. А поел от Кипър срещу борец Баня Лука единица за кипърски отбор. Според мен тук кипърците могат да спечелят. Юргор Дес срещу Витория Гимараеш. Но Хикс също тук по подобие на Hearts of Omonia. Тук Витория Гимараеш. Португалците са считани за фаворити. Това ми дава шанса и всъщност правото и възможността, по-скоро е точната дума, да играе двоя шанс за Юргор Ден, защото макар с победа равен до момента за Юргор Ден, гостите са две поредни победи, аз залагам на домакините, мисля си, че могат да изкопчат нещо в този двубой. И завършвам с двубой между Мамио и Олимпиакос. Това е един от мачовете, които за мен е странно, че гостите от Олимпиакос са фаворити. Не съм убеден кое първенство е по-силно, шведското или гръцкото. Честно казано, последно време шведските отбори се представят на ниво. Мами убедителен лидер в Швеция. Остават едва няколко кръга. Отбора ще стане шампион, може би, за поредна година. Така че тук двойна шанс излиза, както се казва, сметката на тезгяха на касата излиза около 1,60. Така че тук аз ще играя нещо в полза на Малмио. Според мен тук домакините няма да загубят.